Здравейте хора! Днес ще покажа PlayStation. Ето го. Даже всъщност не се вижда много. Добре, чакайте малко. Добре. Ето го PlayStation 4. И като намеря начин, защото да може да се снима, обаче да свикна на него. Добре. Сега ще оставя тук камерата, за да видите как го свързвам така. Ето вижте колко е голям. Вижте колко е голям. Уникален е. Добре, малко да изчистим тук. Какво е да се грижиш за къщата, но освен това, двете заслужават тази възможност. Добре, служата. Що мислиш, че така трябва? Симар. Ключовете. Добре. Така. Да, още снима, окей. Сега кабелите за свързване. Ще направим този. Добре. Като най-старше, отговорността за ключовете се полага на ума. Като виждате, дам с тия кабела. Ето го за телевизора вече. Че от сега нататък отговорността за къщата е върху твоите плещи. Даже вика гей. Сега да не го включваме. Си, майко, живо здрав. Благодаря ти. Ще се постарая да отговоря на очакванията ви. Свърших цялата работа. Надявам се още да снима. Ума обира лагерите. Нищо, няма значение. Колко дълго сте се справили ума с тази отговорност предвид глупостта си? Накрая аз ще съм тази, която ще получи ключовете. Симар. Разочарование. Извинете, че вече съм така. Сега вече трябва да става. Чакай дали още снима. Да. Добре, сега е оката. Ето е. Ето, включваме. Да. Ето, както виждате, свети бяло. Сега ще засветне синьо. Чайте за малко. Че трябва да става. Добре. Ето вече свети синьо.
просто уникално. И... Айде, почти. Добре, не знам, що не почва. Чакайте малко. Може би не е на този хъден, както му викат. Червено. То даже се изкучи. Много. Ще. Такова уникално нещо. Обаче, знам. Шанси. О, той е бил нахъден. Таковата добре. И вижте колко уникално нещо само така да направя. Надявам се да виждате добре. Добре. Ще. Добре. Малко е трудно с една ръка, обаче. Аз преди малко последно играх на тази игра. Гледайте, тази игра дома изкефи. Значи има над 10 игри вътре и... Добре. И просто който има PlayStation може да играе с мене. Ето името. Знам, че трябва да е Петър, но просто това само ми тръгва. Само това име ми тръгваше. Ето сега започваме игра с тая. По-точно с тая игра. Но с една ръка ще ми е по-трудно, за това. Чайте само да изгася кошката. Гледайте джойстика. Вижте колко яко свети. Добре, просто е така, ще ви оставя да снима. Да. Хайде. Добре, значи